ще ви припомня скандалното назначение на 33-годишния Делян Пеевски за шеф на ДАНС, което само за часове изкара хиляди българи на протест. Всяка седмица ще ви припомняме някои от най-големите корупционни скандали в България, но вие може да ни помогнете като пиете вода с вода, защото 30% от печалбата й ще бъдат инвестирани в създаването на подобни видеа. На 14 юни 2013 година министър-председателят на България Пламен Орешарски предлага за председател на Държавната агенция за национална сигурност едва 33-годишният феномен в политиката Делян Славчев Пеевски. Предлагам за председател на агенцията да бъде избран господин Делян Славчев Пеевски. По това време Пеевски на теория е просто депутат, но вече е известен като един от най-богатите хора в държавата. На практика той е собственик на голяма част от медиите в България, на Булгартабак, има огромно влияние в Корпоративна търговска банка, за която ще разберете повече, ако си купите билет за филма, който правя, както и в редица други поприща. Лично отгледан от Илия Павлов и Ахмед Доган, 11 години по-късно Делян Пеевски ще стане едноличен лидер на Движението за права и свободи. И на практика изхвърля Доган от политиката. Да се върнем обаче на 2013 година. В първите месеци на 2013 в страната избухват масови протести и Бойко Борисов подава оставка. Насрочени са нови избори за пролетта, които ГЕРБ печели, но без да има мнозинство. БСП и ДПС сформират правителство с подкрепата на златния пръст на Волен Сидеров, което формално е оглавявано от Пламен Орешарски. Още при реденето на кабинета обаче той е описван като правителството на Делян Пеевски и Цветан Василев, които по това време все още са в добри приятелски отношения. В самия ден на назначаването на Пеевски за шеф на ДАНС се случва нещо изключително. По информация на Дневник, на извънредно заседание на парламентарната група на БСП, лидерът на социалистите по това време Сергей Станишев заявява, че има информация за антиправителствени протести, които се подготвят от криминални структури и ГЕРБ. Тогава той и Пламен Орешарски дали ултиматум на депутатите си. Или гласувате Пеевски за шеф на ДАНС, или кабинетът пада. Това са преразкази на депутати от БСП от това време. Така само за 15 минути Пеевски е избран за шеф на ДАНС. Сред гласувалите за него са, трябва да ги припомним за вечни времена: Антон Кутев, Атанас Зафиров, Борислав Гуцанов, Валери Жаблянов, Георги Свиленски, Деница Златева, Кирил Добрев, Корнелия Нинова, Майя Манолова, Николай Малинов, Петър Курумбашев, Румен Гечев, Сергей Станишев, Джевдет Чакъров, Мустафа Карадая, Рамадан Аталай и Халил Летифов. За избора на Пеевски гласуват още около 100 депутати, но всички изброени по-горе в един момент ще се обявят против него, а някой като Джевдет Чакъров дори ще направят втори обратен завой. Показателна е и реакцията на Бойко Борисов. Толкова съм същисан от това, което чух, че дори не мога да повярвам, че това предложих. Това е края на столетницата днес. Въпреки че тогава Борисов прогнозира края на столетницата, към днешна дата той е в коалиция именно с БСП и Делян Пеевски. Ма това май не трябваше да го казвам, защото е неофициално едно такова. Реакцията на обществото обаче е далеч по-сурова. Още на същия ден се сформира спонтанен протест под надслов Dance with me. Неговата основна цел е да бъде свален Пеевски като шеф на ДАНС, но това се случва ден по-късно. В отворено писмо Пеевски пише: "За мен властта не е самоцел. Ние поехме отговорността за управлението в името на публичния интерес след 4 години власт на лица с криминален генезис от подземието. За тях властта е самоцел. Извън нея те се чувстват несигурни. Боят се от неизбежните разкрития." Още тогава го е правил за хората. Това обаче поражда нов казус, защото Пеевски би трябвало да загуби мястото си в парламента, понеже са такива законите. Дори да си бил шеф, макар той за един ден на ДАНС, след това трябва да напуснеш парламента. Този проблем обаче е заобиколен с твърдението, че Пеевски никога не е подписвал акт за встъпване в длъжност. Впоследствие Конституционният съд също застава за Делян Пеевски и го оставя като депутат в Народното събрание. Само че нещата не са толкова прости. Едно от малкото неща, които Пеевски успява да свърши след избирането си, е да даде просторно интервю пред Валерия Велева, тогава работеща във вестник Преса на Тошо Тошев. Интервюто там започва с думите: "Намираме ли господин Пеевски вече в кабинета на директора на ДАНС, само час след като бяхте избран от парламента на този пост?" Логичният въпрос може би е:
Как е възможно Пеевски да е в кабинета на шефа на ДАНС, ако не е назначен за шеф на ДАНС? Още повече, че Пеевски отговаря: започвам веднага работа, държавата не чака. Конституционният съд обаче отхвърля тези аргументи. Това е просто статия, човек. Година по-късно корпулентният политик ще се заеме собственоръчно с фалита на Корпоративна търговска банка, което ще струва на държавата и съответно на всички нейни граждани 4 милиарда лева някъде там. Самият господин Делян Славчев Пеевски пък беше санкциониран през 2021 година за корупция по глобалния закон Магнитски, но дори това по никакъв начин не спира устрема му да работи за хората, колкото и малко да са те, и вече публично и съвсем открито да заявява своята цел да стане премиер на България. Значи не само, че ще станем втора партия, там ще се върнем където бяхме. Ние станахме заедно втора партия. Ще станем и първа партия, ако получиме съжението на хората. И никога повече никой ден на изборите няма да казва, че лидера на ДПС не може да бъде министър-председател. Лидера на ДПС ще бъде министър-председател. Пийте вода свобода, за да ни помогнете да създадем медия за разследваща журналистика в България и да променим медийната среда. А ако имаш търговски обект и искаш да продаваш вода свобода, попълни тази форма на нашия сайт. Напиши коментар кой да е следващият корупционен скандал, за който да ти разкажа.